Според природозащитниците, ако това мероприятие се върне на територията на парка на младежта, както е обявено, ще предизвика сериозни последици за местната флора и фауна, за четирите училища и живущите, намиращи се в непосредствена близост. Провеждането на това мероприятие в парка крие рискове, примерно по отношение на някои животински видове, като катеръчките, таралещитата, совите, бухалите, за някои от които в момента пролетта, март и април месец е размножителен период. Еколозите искат да знаят и по какви нормативни актове се разрешава търлата да е в парка на младежта. На кого и срещу какво се отдава, какво печели общината от това нещо, какво печелят жителите на града от това нещо. Младежите искат да се отменят актовете, с които се разрешава търлата да се изгради в парка. Те дават срок това да се случи до 17 април, след което ще започнат подписка срещу търлата. Тогава обаче ще бъде прекалено късно, тъй като панера се открива на следващия ден.